Нова ли се да ставаш или да продължаваме с разговора? О, не, може да продължаваме, не е проблем. Значи продължаваме. Изключваме музиката като изкуство. Визирай останалите изкуства. Кое ти е така най при сърце? Години ред съм мечтал да работя в мюзикъл. Като под мюзикъл хората ще кажат много изтъркана форма и това е адски демоден. Не. Мюзикъл е вечен като света. И мюзикъл е симбиоза между много изкуства и трябва много дупе, за да можеш да работиш в мюзикъл, защото той е компилация от танц, от говор, от артистичност, от пластика, от музика, от пеене, от всичко. Светлини? От много неща е мюзикъла. За съжаление не доживях този момент да мога да работя в мюзикъл. А не, излъгах ви. Ето вижте, света е малък. С нощи Ивайло, големия наш актьор от военния театър, гледах Гогол женитба. С нощи още преди 5-6 месеца ми предложи да работя в театрален мюзикъл. И за мен е гордо, че ще опитам в театъра. Тогава му обещах, но с нощи, когато след спектакъла го поздравих, играха много страшно с Жоро Мамалев. Малко ми писна от борци, курви, поп-фолки и такава малко балканска музика. Ами добре, че го казваш. Това беше малко в повече в мюзикъла, в това, което гледах с нощи. Това не беше мюзикъл, по-скоро беше едно шоу по Гогол. Но искаме се да опитам с актьори. Винаги актьорите адски са ме обичали, за който им благодаря. Няма театър, в който да съм в Софийски, да съм влезнал и да не съм бил така прият с широко отворени гърди, даже и без билети. И от тази гледна точка искам да експериментирам и това нещо, така че му обещавам на Ивайло, на звездата на военния театър, да опитаме в този мюзикъл. Сега не ме интересува да ще бъде главна роля, това са глупости. Даже понякога човек може да направи много по-интересна второстепенна роля. Може да излезеш 15 минути и да направиш страхотно впечатление. Може да играеш 3 часа, няма да кажа даже като коактьор, наш главна роля и да не те забележат. Много е страшно, когато 3 часа си на сцена и сцената е празна. Да го кажа с други думи, задният план в една снимка и в една картина също са важни. Разбира се, понякога слугинската роля или субредката, или може да играеш точно 20 минути, но да останеш страхотно впечатление на сцена. Така че даже, между другото, това е един по-дълъг разговор. Много по-лесно е да излезеш, да изпееш 3 песнички и да направиш бум. Много по-трудно е да излезеш час и нещо и да задържиш на сцената темпото, да бъде час и половина непрекъснато в тотална градация. И затова така адски съм се учил от Тина Търнър. Тина е страхотно чудовище в това отношение. Тина държи в страхотно напрежение и много от младите, дори на европейско ниво и на световно, нямат това дупе като Тина Търнър да могат да държат по час и половина публиката на ногти. Би ли пял рок опера? Да. Аз обичам рок музиката, макар че аз не деля музиката на рок, на поп, на хеви метал, на фънк, на сол. Да, в известна степен е излишно. Излишно е, макар че през последните години много музиковеди, особено много журналисти, които са доста некомпетентни да ме прощават за израза, но това е най-красива дума, която мога да кажа за тях. Знам и по-грозни думи, които ги мисля в момента. Имай на предвид, че нямам навика да режа от разговорите си. Няма нищо лошо. Просто журналистите в момента си въобразиха, че много знаят, а и че са много компетентни във всичко, а пък просто не е така, им личи. Аз им личи. А от тук те почнаха да делят музиката на стара и на нова, на авангарда, на авангарда, на рок и на демоде, на моде. Термини да има. Не е така, просто не е така. Да речем, ще ви покажат много певци, които границата е много тесна.
един човек, който може да владее, да речем, фънк, той може да пее ритъм и блуз, той може да пее и сол, той може да пее дори и, ако е по-универсален, той може да пее и евергрин, той може да пее дори и в джаз квартет, стига той да е примерно, защото един Стиви Уондър спокойно може да пее, освен сол, може да пее и много други неща, може да пее и джаз. Дори и то прогресивен джаз. Така че нещата са много допирни. Един рок музикант, ако е по-универсален, аз съм пял също рок музикам, както младите въобще не знаят и не е необходимо да знаят. Всъщност съм обиколил 4 или 5 рок групи, то най-популярните наши групи и съм работил по... и албуми сме издавали с Диана Еспес и с Тангра и с Златни струни и с... Но въпросът е, че не мога така да дела музиката като на отбори. Това звучи адски смешно, защото стиловете много се преплитат. Понякога, примерно, дрезгавото пеене не е преимущество на рок певците. Аз мога да изпея един ритъмен блуз пак да бъде и това значи, че съм рок певец или пък едното не изключва другото. Нещата са много така, не трябва да бъдем толкова елементарни, не трябва да се делиме. В една такава нощ пак искам да пожелая на хората малко повече любов и малко повече доверие. Като че и на българина през последните години му липсва доверието. Чувства се излъган естествено и от политици, чувства се излъган и в предприятия, и в работа, и в много неща, но не трябва да си го изкарваме на всичко и на всеки. Има хора, които заслужават любовта и в крайна края ще доверието. Така че наистина в такава нощ е хубаво да си пожелаем малко повече да се обичаме. И малко повече да се самоуважаваме като българи, защото ако ние самите не се самоуважаваме, няма никой да ни уважава. Вярвам, че всеки разбра тези думи. Сега в крачка ми хрумна, искам да те попитам. Спомняш ли си Фактор? Рок група Фактор, спомняш ли си я? Оги Цолов и така нататък. Все пак бил съм хлапе, когато много ги харесвах. Имаш ли си така лично мнение за тях? Ами разбира се, съвсем скоро поканихме певеца на Фактор, беше гост на нашето предаване почти полуноше. Весо Кокала, както е известен, който в момента вади голямите маршали и ги продава, представете на маршал, е Весо Кокала, който беше баскетболист на Фактор. Той пък е, работи в нашата фирма, всъщност в нова телевизия. Той донася тези апаратури като звук и той скоро откри едно ново заведение в София, което е музикален клуб и ме караше да си занеса моите гуменки и да занеса някакви част от дрехи, може. Аз не съм занесъл още гуменки там, но все едно, може би нещо там стои, някакви мои снимки и някакви мои дрехи, нещо сигурно са намерили. Макар че вся това се прави така, но като че ли нашето поколение не се почувствахме като звезди, защото много често бяхме много оплювани, особено от пресата и може би така, може би даже две наши музикански поколения прекалено много ни плюеха по времето на политбюрата и на културните удари към ЦК. То бяха проблемите с гуменките, с убиците, с кецовете, с дрехите, с начин на движение на сцена, дали имаш право. След това с програмна политика беше, дали имаш право да пееш това или не. Наистина дълга тема е. Е много дълга тема, но аз съм за нещо по-умерено, защото като така върна 30 години в професията си, точно след 30 години упражнявам тази професия, не ми се иска пък и да виждам хора, които адски самоцелно в момента са готови да сложат перо в газа си или на главата си само и само да бъдат забелязани. И напоследък в музиката малко прекалено много повече обръщаме внимание на външност и на външния ефект. А всъщност музиката остава на по-заден план. И винаги това фаща повече да киш. Драгия зрител се хваща на ефтини номера понякога. Само с няколко думи в съвсем нова посока, защото наистина се притеснявам, че след малко ще извикат. Имаш ли си така предпочитано българско звукозаписно студио и горе-долу, за колко време правиш вокалите на една песен? Различно е, ако си със стара чанта професионалист, много е различно. Преди години наистина бяха оформени едно трима човека, които бяха
професионалисти. Те просто знаеха как ще дишаш на сцена. Това е много важно и до ден днешен се мръща и псувам, както и тази вечер се обърнах няколко пъти към тон режисьорите. Аз съм свикнал да работя професионално. Между другото забеляза около, обаче предполагам, че съм единствения в това заведение, така че спокойно. Почвам да гледам страшно лошо, като му озвучават кофти и ставам адски зъл. За съжаление публиката не е виновна, но това е един много болен проблем, тон режисурата в България. Както и аранжиментите. Това са проблемите, които, макар че нашите доста неграмотни журналисти се занимават с чорапи, гащи и жартиери и търсят какво става под нашите кревати и под нашите гащи, но тъй като са некомпетентни, както подчертах, проблема е много по-голям, защото един от най-големите проблеми през последните 10-20 години това са нашите звукозаписи, без да обиждам хора, които започват този занаят. 100 на 100 има и кадърни. Има и можещи, но така, че са още много от до. И другото нещо, което е проблема, това е нашите аранжори, които без да ги обиждам, съжалявам, но далече не са на европейско ниво все още. Но нашите журналисти, не знаеки материята музика, се занимават, както казах, с жартери, чорапи, гащи и други. По-важни неща за тях. Вярвам, че не съм в това число. Сигурен съм. Сигурен съм, ако не, нямаше да говоря по този начин пред тебе, но понякога, все някога, нашите зрители, част от зрителите трябва да научат някои истини, защото край ще живейки така пред демократи, че говорим откровенно, много пъти хора, има хора, които обичат музиката и накрая си задават въпроси и остават с едни доста грешни впечатления как се прави музика, защото много журналисти ги работят в едни така много особени коридори, доста нечистоплътни коридори, а просто има една песен на ФСБ, не е така. Значи, изморих нашия оператор, изморих и тебе, само с две думи към хората, които наистина обичат музика. Ами искам да ви пожелая в такава нощ, защото всички сме, както казах, произлезли от любовта. Наистина си пожелаваме малко повече любов, малко повече човещина, защото любовта има много модификации, любовта не е само секс. Секс е без който не можем, няма такава песен, може би, но може да я направим тази вечер. Но любовта има нещо много по-важно, любовта ражда човещината, любовта ражда братството, любовта ражда помощта, любовта ражда и помощта към хора, които в тази нощ нямат какво да ядат и нямат къде да спят. Това също е вид любов. Нека малко повече станем любобилни, нека малко повече станем такива, каквито сме учили в учебниците за славянство, малко повече хора. Българите сме по принцип славяни и малко повече българи да станем, защото няма народ, който не уважава толкова много своята собствена народна музика и своята собствена култура. Аз съм сигурен, че тези хора, които ни гледат тази нощ, поне една от част от тях уважават това, което са умирали, както сме учили в учебниците по история, нашите прадеди се запазвали в манастири и се борили за да оцелее българската култура и българската нация. И наистина призовавам към нещо, което е адски дефицит в началото на един нов век. Бъдете малко повече българи. Благодарности. Беше ми приятно. И през сълзите ми да бъде вече.